Здравейте! Днес ви представяме просторен двустаен апартамент, намиращ се в луксозно изграждащия се комплекс Магнолия Форест. В момента се намираме в дневната, която е 23 квадратни метра. Разгледайте останалото. Жилището разполага още с спалня, с излаз на обща тераса с хола. Входно антре, килер, който може да превърнете в перално помещение, а защо не и в гардеробна, и баня с тоалетна. Комплексът се състои от 4 етажни ниски сгради, намиращи се до главен булевард, позволяващ бърза връзка с централната градска част. Предвидено е в двора на комплекса да бъдат изградени няколко детски площадки, богато озеленяване и места за отдих.